Хоп. Хоп. И там тази красавица. Тази красавица. Мисля, че вече просто искам да почна да снимам видеа отново. Искам да почна да снимам както преди, но вече на собствен YouTube канал. Искам да снимам YouTube видеа. И както сте разбрали, ще гробвам този YouTube канал. Този YouTube канал всъщност не е нов. Чудих се бая време дали да правя нов канал или просто да почна някой стар. И ето имам един стар канал, който с някъде 90 фолуъра. И този канал actually е на близо 4 години. Мисля, че даже ще е по-еляче така, защото ще има предистория на канала, по-голяма, което означава... Не знам какво означава, но просто ми се снимат видеа. Фак. Това просто нашите не трябва да ми купуват никаква техника, майна. Никаква техника не трябва да ми се подарява. Телефона ми се чупи. Чупи ми се тела, бе, баце. I guess просто ще закуся и... Не знам какво ще правя днес. Как се казва? Push, pull day имам. Тоест бицепси и гръб. И явно ще ида на фитнес. Sex ain't the only things that's on my mind. Една кореец, ако може. Като цяло отил за мляко. И за яйцата отидох. Но бях изненадан, че има ето тези работи. Дават ги в магазинчето, което е супер готино, ако искате да си вземете такива. Имам ли разрешението да го снимам това красиво? Не, брат. Аре, бе, брат. За какво влог ли правиш? Да, искам. Снимам, брат, снимам. Какво ще правим днеска? Аз правя днеска пул. Ще ли правиш гъси врата, брат? Както пулвам бичас. Да, че нищо няма правим. Значи, хора, това е Аксора. Много познат като Аксора, но това е Велислав Става. Това е ID морфин, брат. Какъв е това, брат? Брат. Аз не го познавам. Какво тук на този фон дойдох? На грин скрина, брат. Давай. Давай. Давай, още 20. Обаче, знаеш? Да, не понимал кое. Какво беше това отгоре? По-разчупени кадри някакви, брат. Какво? Някакви. Ще станат пръсни и сексуално за Давай, сега толкова за втория.
Това са 60 кг между другото. Да, да, взема. Я правим поток серии между другото. Брат, прическата ми е много лен. Бъскат ли се, бе? За видеото. Ей сега ще те следи. Виж се, ако събереш 1000 лайка, правиш бъскат. Нищо не получавам. Един лайк сигурно ще има това видео. И то ще е мой. Не, аз ще го лайкна. Я ще го лайкна. 3 лайка. 4 са бъскатни. 4 са бъскатни. Аз ще навия някой. Тук, нито машината ми е по-тя. То тук, защото се двойно. Да, машината е следно. Да, имам. Капон, бе. Много да къде е? Това момче просто споделя всичко с своето приятел. Това момче просто всичко споделя, брат. Айде, бе, брат. Е така се набавя един хубав протеин, е така се набавя. Хоп, регал. Готово. И само ли ти да ни файните салмонела, това е. И така, мисля това да е за това видео. Дали ще снимам още, не съм сигурен, но най-вероятно да. Много ще се радвам, ако
лайкнете това видео и коментирате. И двете, ако може. Ако ви е харесало това видео, лайк и subscribe, явно. И ако ви е харесало, коментирайте там, хареса ми видеото. И лайкче и се абонирайте за този канал. Ако не ви е харесало, какво да направя аз? И да, това ще е за това видео. Отидох на фитнес и отидох и за мляко в това видео. Може би със сигурност ще има много по-интересни работи на този канал. Затова се абонирайте с камбанката, за да следите всеки ден това. За да следите всеки ден какво качвам. Та да. Чао, чао, хора!